Да, заври се у Нали мене. искаш да те видим как Да, правим не е такова да се завираш у мене. Shut up, please, shut up. Това е кака примото, кака стъпката, Не, Димитър с лайното. която я убиха. Тихо в нощта. Къде си, бе? Ето ме, бе. Къде си? Мукни. Ето е примката. Що метите на тая, брат? Или топката трябва у мене? Кой ще цели иначе? Убиха я. Мукни, бе. Абе, не се виждаме. Мърда се камерата! Ето я. Тръгва. Не, Димитър, не споделят на хората какво ще правят. Има топката. Айде, го! Още един гол и остава. Ето е стопката. И отива. Айде, гол, брат! Айде!